Добър ден, уважаеми зрители на Диема Спорт. Здравейте и добре дошли на стадион Христо Ботев във Враца, където дойде време двата отбора, носещи името Ботев в ЕФБет Лига, да открият своето участие за сезон 2024-2025. И докато Ботев Пловдив вече започва своя полет, канарчетата изиграха два мача в евротурнирите и успяха да се справят с силния и корак отбор на Марибор и да го отстранят в първия квалификационен кръг на турнира Лига Европа, то Ботев Враца ще изиграе първия си двубой за сезона. Атаката на Ботев продължава. Това е Булакар Траоре отляво. Фитове на Траоре. Техничен удар на Булакар Траоре. Ето го първото опасно положение в втората минута на двубоя. Сега условие за нещо по-различно в състава на Ботев Пловдив. Кристиан Вачуко има подкрепата на Ехиджи Окаки. Окаки е с топката. Сега ще покаже ли своята скорост? Надбягва Меси, бие Томусока и центриране на Окаки. Ален Горошец е това! Какъв пропуск на Ален Горошец. Овенецът от дуспата, от точката на дуспата, прати топката над вратата на Федерико Бариус. Разкара на седмицата. Домакините казаха, че вчера е превалял тъж, който леко хлади. Последните условия сега. Каква е възможност за гостите от Пловдив? И страхотна намеса на Федерико Бариус. Ето, че колумбийския вратар показва, че внимава. За сигурност тази година Ботев Пловдив ще има и много по-сериозни амбиции в първенството. Ехиджи Окаки сега пас към Никол Илиев. Той в наказателното поле освобождава с удар на Никол Илиев. Гледа какъв късмет за домакините. Най-доброто положение е изиграно майсторски от Никол Илиев. Успя да се освободи от съперник. Завъртя се след това. Шутира по посока вратата, но само късметът му попречи да пади топката зад Федерико Бариус. Доколко точно мислите са насочени и към двубоя в четвъртък или пък изцяло към нещата среща. Кристиан Вачуков сега отляво надиграва се с Дилян Георгиев. Вачуков центрира за наказателното поле. Удар на Мартин Секулич и резултатът е открит в 54-та минута. Хърватският нападател с номер 9 състава на Ботев Пловдив открива резултата. А с основа заслуга за попадението е нигерийското крило Кристиан Вачуков по подобие на двубоя в Словения. От четвъртък отново началото на двубоя е изключително силно за канарчетата, а отново главна действаща роля има Кристиан Вачуко. Страхотен пробив на нигериеца. Подаде остра успърна топка в наказателното поле, която нито един играч в зелено не успя да отиграе. Тя достигна до Мартин Секулич, който пък я прати в мрежата на Федерико Бариус. Тук колумбиеца нямаше какво да направи. Този път Дилян Георгиев бе надигран. А Мартин Секулич останал непокрит на далечната града. Отново Кристиан Вачуков успява да настигне тази топка. Върна към Мартин Секулич. 2-0 в полза на Ботев. Ето как само в рамките на няколко минути канарчетата решават, можем да кажем, всичко в този двубой. 57-ма минута. 2-0 в полза на Ботев Пловдив. Отново Мартин Секулич, отново асистент Кристиан Вачукво. Просто нигерийското крило не може да бъде спряно. Отново достигна, показа страхотна бързина тази топка почти до самата от линия. След това се справи с своя персонален пазач. Намери Мартин Секулич, който пък с левия крак не остави шансове на Федерико Бариус. Повторението показва, че няма засада на Кристиан Вачукво. Ето неговата бързина, пас назад и безпощаден удар на Мартин Секулич. Този гол много напомня на попадението, което отбеляза Антони Уджа в Словения. Сега пък реакцията на Тоди Ланчев ще бъде мигновена. Дали няма да бъде и такава на терена? Да! 1-2, 60-та минута, прекрасно попадение на Даниел Генов. Дали пък гостите от Пловдив не решиха, че твърде рано са свършили работата? 11-ти корнер в матча, 5-ти за Ботев Пловдив е това. Балянис го изпълнява. Балянис на близка креда и това е 3-1. Този път заучено положение, което дава резултат. Янис Карабелов бележи 3-1 в полза на Ботев Пловдив. 77-ма минута. Тук страхотно изпълнение на статичното положение от страна на канарчетата. Това, което не успяха да направят при предишните си 4 изпълнения от тъгов удар, го направиха при петото. И Янис Карабелов отбелязва първото си попадение за този сезон. Заслужена усмивка на неговото лице.
един от най-опасните в наказателното поле, Йонас там асистира. Мартин Секулич, сам също вратаря. След малко ще разберем дали има засада. Секулич! О, какъв пропуск на Мартин Секулич. Втори асистент съдя от далечната страна. Петър Митрев. Но въпреки това, това не отменя пропускът, който направи Мартин Секулич. Повторението ни показва, че тук засада нямаше. Освен попадението, което отбеляза. От най-много топки в центъра на терена. Ален Корошет също играе добре. Тук добре се справи с това подаване. Пасата към Мартин Секулич. Какво направи Мартин Секулич? Сякаш кара двете с по-трудни положения. Изпусна двете по-лесни. Усмивка на неговото лице. Воленчинков погледна своя часовник и дава последния съдийски сигнал. Така Ботев Пловдив започва сезона с победа, побеждавайки с 3-1 Ботев Враца като гост. Мартин Секулич се разписа на два пъти през втората част, 54-ти и 57-ма. Три минути по-късно, точно след час игра, Даниел Генов върна надеждите на домакините. Но Янис Карабелов с трето попадение 13 минути преди края на двубоя, закони трите точки на Ботев Пловдив.